Здравейте, приятели! Добре дошли в Cookie Time тества. Днес ще тестваме фанти. Имаме тези, които са на 1,50, които са взимани от турски магазин, и тези, които са взимани от кварталния магазин и струват 1,70. Тези двете са без захар, тази е с захар. Просто мислех си, че всички са без захар, но уви. Тези ми са по-интересните, защото мисля, че тези вкусове ги няма. Това е Fruit Twist, така че нека видим. Пробваме Fruit Twist, сигурно е някакъв с вкус на плод или нещо от сорта. Ще видим какво е. Да, нека отваряме да разберем. Така. Малко прозрачно, но все по-малко гледаме. Само прозрачно не е. Е, така изглежда. Мирише като тези плодовете сокчета, по-ниско бюджетните, общо взето. Може да имат мирис на това, но вкуса е съвсем по-различен, по-подсилен някакси. Но иначе не е зле, като цяло. Но не е моето. Накрая ще ги оценяваме. Тук сега отделям това. Сега, тук имаме ананас и грейпфрут. Тук го водят фанта екзотик. Добре. Нека видим какво представлява това нещо. Добре. Това изглежда. Интересно. На мирис не усещам почти нищо. Не. И това нещо не ме изкефи. Някак си много е натравчив вкуса на грейпфрута, а ананаса въобще не се усеща в тази в този микс на плодове. Но дали бих се го взел отново? Не. Някак си не е моето. Те явно затова някои в България ги нямат. Особено те малките кенчета. Тук това май го имаме. Екзотик. Ако се спомняте, в един от Cookie Time тества имахме пак напитки и бях показал една голяма бутилка фанта и тя е същото като това. Това е фанта екзотик. Не знам точно какви са общо взето, даже картинките тук са едни и същи на тази фанта и на тази фанта. Горе-долу са едни и същи. Така. Но нека видим какво представлява тази. Дали има по-различен вкус, отколкото 2 литровата бутилка. Но тук цветът е съвсем различен. Тук цветът е различен и то много жестоко е различен. Така. На мирис. Мириш на отвратително. Сладко е. Мириса би го оценил 0 от 10, но
Иначе да пикнеш е горе-долу хубаво. Не е зле. Не мога да определя какъв е вкуса. Дали е на... Дали има вътре ягода, няма ли. Иначе е добро. Но за мирис да не го миришиш по-добре. Малко има остатък, но това не пречи. Вече минаваме към големите. Тъй като те си по един и същи стандарт, т.е. 330 мл са всички. Така, но те са големи, по-високи. Така, грозде. Това е с захар грозде. Колкото и странно да звучи, направо вино да пим. Така, или ракия. Така. Тук цвета си бие яко на грозде. Мириса. Да, усеща се, че си е грозде. Червено грозде. Аромат, вкус. Да, става. Усеща, че е грозде, нали, обаче не е моето. Соковете, дори натуралните, дори и в този вид газирани, гроздето не. Друго е като си го хапнеш. Особено бялото. е много по-добре. Но в напитки нещо не ме кефи. В напитки ме кефят ябълките, банана може би. И имаше и сок от пряскови. Имаше също един, което е супер. Обаче ги правят в малки разфасовки, кутийка около 2 литра. Не, да. Но иначе е добре. Не бих казал, че е зле. Става, но не е по моя вкус. Сега, тук минаваме с зоната без захар. Това е с вкус на манго, което е вау. Нека го пробваме. И това е с вкус на малини, без захар. Газирано без захар. Без захар това трябва да означава, че вкуса на манго би трябвало да е много жесток. Така. Мирише много жесток, да. Жълтичко. Приятно. Поне на мирис, но нека видим на вкус как е. Фанта Португал. Общо взето малко тъй. Това, че липсва захарта, го прави някакси по-вкусно, малко... как да кажа? Малко все едно не пиеш манго, а пиеш портокал, защото малко подобява на това, но е добро. Да, втората глътка вече усеща се, че е вкуса на манго. Ако сте яли като плод манго, би трябвало да го разпознаете. Продължаваме с вкус на малина. Така. Белената са докарали.
песента, като кенчето е. Малената ви мраза по принцип. Този гаден натрапчив мирис на малина. Малената не ми е фаворит като цяло, тъй като все едно пиете едни сопчета на времето. Може би моите набори, дори до 2000-та, може да се спомнят, взимаше едно степче, което беше 5-10 стинки, разтваряш го в 2 литра вода и пи сок. Което сок, колко има нещо от това, което го има, даже не знаем в фанта дали го правят с изцедени плодове, ама едва ли. Но просто се някакво степче от 10 стинки, само че му добавена газировка. Да, малко тъй, но нека да опитаме за все пак. Да, тепишното степче. С газирано, само че газирано. Все едно да си купиш сок от малини, все същото това е. И да му добавиш една газировка. Един неприятен вкус, такъв нетрапчев, което не е твоето и даже няма да го и да опия, защото беше предостатъчно. Така, нека да преминем с оценките. Не знам колко ще дадах този клип, защото малко набързо каче ги минах, но този твист бих го оценил на колко да го оценя? На 6 от 10 бих го оценил. Така, тази фанта с ананас и грейпфрут бих го оценил на 5,5, 6 от 10. Тази фанта е екзотик, като цяло ми хареса, иска да просто да опитам да не объркам нещо. Като цяло ми хареса, но ще й дам 8 от 10, тъй като бих се взел друг път. Никой знае колко лев 50. Така. Гроздето, къде отиде? Гроздето не е моето. Все едно пия степчета от 10, както казах. Така че около 4,5 от 10. След това мангото ли беше? Мангото беше. Мангото, да ви кажа честно, мога да си го взема още един път, два пъти, така като излизам. Добро е, не е зле, така че ще му ударя една 8 от 10 и малината е 2. 2 от 10, просто не ми харесва, има си този стандартен вкус. Имаше един сок на времето, в което като го отвориш и то удря един хубав приятен мирис на това, което си взел. Пробвах там малина. Човече, разликата е Балкан. Но явно го спряха от производството. Лошо. Та, това е, приятели. Това е от клипа за фантите. Капитан тества фанта. Какво да ви кажа? Има добри попадения, има и не чак толкова добри. Примерно тези двата не са кой знае какво особено, гроздето не е както трябва и малината също, но иначе двата вкуса, които най-много ми допаднаха е това и това. Екзотика и мангото. Дори, че тези двете са без захар. Ако се сложат и на някакви подсладители, може би да вкуса малко да им се поуправи. Както на малената, трябва да си го помисля това. Общо взето, това е.
тук някъде, около мен ще излезе QR код на Revolut, може да ме подкрепите там с скромен бакшиш. Бакшишите се използват точно за този тип клипове или за продукти за някакъв готварски клип. Така, също така може да се абонирате, може също така да последвате Петя, има собствен канал, ще излезе тук някакво балонче да я последвате и естествено Facebook страницата да ме последвате и си да ме последвате, там качвам така по-честичко някакви неща и това е общо взето. Абонирайте се и чао! Ей!